Живи здрави, толкова и ние се гледаме телевизия. Айде, сестър, живи и здрави. Новата година да имаме работа. Дай да я чуя. Чакай да ти дам майка да те чуя. Да, абсолютно. Дай сега ще я дам. И отзад има, бе. Ето го в мене. Ама няма кой да го вземе. Дай да запомня. Дай бенгалски. Чакай, че ми се разтрепери. Отзад, ако знаете колко е красиво